Аз съм Емо Сапаревски от Inky Dragon. Татуист съм от 30 години. Сигурен съм, че не всеки знае какво стои зад една татуировка. Ще се опитам да дам бегла представа. Избрали сме модел и татуист от легално студио, което работи открито, с разрешителни и върху което се упражнява контрол. Легалното студио използва безопасни игли, еднократни консумативи и осигурява безопасност. Тънък Хикс е добре да сте се наспали, да сте закусали, да сте изкъпали и да сте в добро разположение на духа. Притесненията не вършат работа. Няма да сте първия с татуировка, а и никой не е умрял от това. Облечете си удобна дреха, по възможност да не е бяла. Не водете всички роднини за подкрепа, не се нуждаете от такава, а и се разсейва татуиста. Това е важен ден и важен момент в живота ви, затова изживейте го както трябва лично вие. В студиото може да слушате музика или да правите всичко, което ви кара да се чувства удобно, стига да не се движите, когато татуиста работи. Постоянното скроване на телефона пречи. За вас е неусетно, но тялото ви се движи. Разбира се, че можете да си направите снимка за спомен, селфи и така нататък, но затова предупредете татуиста, за да няма движение по време на татуировката. Да речем, че всичко е минало както трябва и имаме готова татуировка. Грижете се за нея добре и следвайте точно инструкциите на татуиста, който я е направил. Сега вече мога да кажа, добре дошли в клуба!